построя един такъв лагер. Ето. Леле, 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 стой, стой, стой. Стой, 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 стой. Мале, какъв рън! Хайде да направим риболов заедно. Днес ще тестваме нови неща. Тук съм ги приготвил. На две от двоиците ми съм навил от естерите, които наскоро станаха налични в troutcorner.com. Тук имаме други примамки, които скоро заредихме също така. Имаме switchbets, имаме малките цикатки от Наморая, имаме и от големите загери 65 мм. Много ми е интересно да видя дали ще работят точно толкова, колкото и малките. Хайде! На тая въдица съм навил от новия естер на Zalt от 0,35. Това ми е Kasumito 506L. Интересно ми е да видя дали ще мога да постигна добра дистанция с такава примамчица от порядъка на грам, грам и 2 като switchback, като новите switchbacks. И дали наистина има разлика в чувствителността, както се твърди. Така че, мале, с примамка от грам и 2 стигнах от срещната част на гьола. Сега предполагам, че проводката на този нов switchback е по-различна отколкото на малкия, който имахме преди от 1 грам. Но сега ще експериментирам, като го водя малко по-бавничко. За да видим дали ще имаме удар. За сега наистина се усеща разлика в естера. В въдицата имам предвид, тъй като дори такава малка примамчица успява да предаде играта си на въдицата, на върха на въдицата, и така усещам как тя се движи. Леле, направо съм доста очуден, че успявам да постигна такава дистанция с такава примамка. Нещо, което е важно да се отбележи е за тези от вас, които не са ловили до сега на естер, но имат интерес да опитат. Еластичността на влакното е сведена до минимум. Имахме удар току-що. Еластичността на влакното е сведена до минимум, което значи, че не се разтяга почти... въобще не се разтяга. Това значи, че трябва много да внимавате как ви е настроен аванса. И ако авансът ви не е настроен правилно, може да доведе до късания. Така че, както казах, ако сте нови и ако искате да опитате естер, това е моят съвет към вас, винаги да се уверите, че авансът ви не ви е прекалено стегнат. И така ще сведете късанията до абсолютен минимум. Така, този цвят има калванета. Но не са толкова добри, че да се закачи рибата, което ме води на мисълта, че може би грамажът и самата клатушка са окей, като избор на цветът може да има значение. И за това ще изберем друг цвят, който е малко по-тъмен, така че да тестваме тази теория. И просто е много досадно. Ето, имахме веднага успех на новия цвят, на цвета, на който сменихме. Ох. Красива, борбена риба. Ще изпробвам и новият ми релизър, който също ще го уча сега тепърва. Интересно. Това е релизър на Volcane, къстъм цвят, и е малко по-мекичък. До сега винаги съм използвал по-твърди релизъри, но като че ли този по-меки релизър сега откачи по-лесно рибата, или така би се е сторило. Сега ще видим отново, като фанем още веднъж. Но да, както казах, имахме доста калванета на предишния цвят switchback, което значи, че клатушката я харесват, но цвета може би не им допадаше изцяло. Така че този веднага имаше резултат. Да видим дали ще можем да повторим отново това. Леле.
прехвърлям гьола с клатушка 1,2 грама на вятър. Още нещо интересно за естера и това, което мале този цвят. Този цвят е убиец. Това даже май е златната пастърла, ако не се лъжа. Малко ще си стегна аванса. И се откачи. Просто не ми беше достатъчно добре настроен аванс. Това ви казах. Трябва винаги да се уверявате, че ви е достатъчно, че ви е добре настроен аванса, нито твърде разхлабен, нито твърде стегнат. По-скоро е до усет, но с времето ще разберете за какво говоря и ще придобиете представа за това какво е подходяща, каква настройка на аванса е подходяща. Но да, изглежда, че този цвят Switchback рибите доста го харесват. Сега ще изпробвам още един. Мале. Хит. Ох. Не мога да повярвам каква чувствителност наистина придава естера. Откачи се отново пред нас, не можах да ви я покажа. Сега ще изпробваме още един подобен. Той е до такава степен подобен, че на практика просто вместо черно, същата бланка е пръскана с бяло-сивкава боя. Доста интересен цвят. Честно казано, не съм виждал клаточки, които притежават такъв цвят. Може да има. Може да напишете долу в коментарите дали сте виждали друг подобен такъв цвят на други клатушки. Ето за това говоря. Ето това е цвета. Доста интересен. Сиво-бял. Като цяло съм имал доста успех на бели клатушки. Било то малки или големи. И ми е интересно дали този Switchback от грам и 2 също ще бъде успешен. Отново имахме малко кълване. Може би се чудите, ако сте гледали други видеа, примерно от риболовци в Япония, може би сте забелязали как понякога те, точно преди да заметнат, завъртат примамката. Аз също се чудя защо го правят и чрез опит стигна до заключението, че може би, според мен, не съм успял да намеря достатъчно информация да ми се потвърди твърдението, но според мен го правят, за да... Ой, този Switchback го кълве много. Мале, усетих кълването на рибата преди да се предаде на въдицата. Не знам как да го опиша. Много е трудно за описване, но съм доста впечатлен от свойствата на този естер. Ето е рибката. Запробваме отново новият ми релизър. Право се откача сама. Ето. Право се откача самичка. Брутална клатушка. Така както ви казвах, може би сте забелязали, че преди да хвърлят, някои японци правят ето така. Та заключението, до което аз стигнах е, че това го правят, за да натоварят бланката. Като моята логика е, че по този начин с дори мънички примамки достигат желаната дистанция. Или може би го правят, за да изглежда готино. Кой знае. Без значение от това, аз се научих да го правя и просто даже някой път го правя, някой път не го правя. Просто както ми дойде. Но, както ви казах, имахме доста добро кълване. Тук що пак. Имахме доста добро кълване и съответно риба на този Switchback. Мале. Тая риба ме повтори 3 пъти. Както ви казах, имал съм доста успех на бели клатушки и ми беше интересно дали този специфичен цвят ще работи и ето ви го отговор. Да навия малко, за да мога да я откача.
Готово. Добре. Сега ще изпробваме пък другата крайност. Така. Сега ще изпробвам един от големите загери, с които успяхме да се здобием наскоро. Така, кой да си избера? Ще се заложа на естественото, ето този цвят. Доста добре играе, доста бързо изплува. Позитивно изненадан съм. Навиваме малко, за да нагази. И правим и такива леки къси навивания по четвъртинка или един оборот на макарата. Четвъртинка или половин оборот на макарата имам предвид. Виждам, че рибите имат доста голям интерес. Просто още не съм осванал добре проводката. Мале, рибите огонат доста. Леле, какво става пред мен? Мале, дано на GoPro това се види. Ще изпробваме друг цвят. Този го гонат. Отново казвам. Ако виждате, че определена примамка, рибите проявяват интерес към нея, гонят я, атакуват я, но не се закачат, примамката най-вероятно е подходяща, но смяна в цвета може да се окаже печеливша тактика за успех. Ще изпробвам този нов цвят отново. Много на Загер 65. Доста интересен цвят. Металиково кафяв. За първи път виждам такъв цвят. С акцент на задната част на дупето. Нека видим дали нещо такова би провокирало рибите по-добре към атака. Оглеждаме се да не закачим някой колега, като мятаме и хвърляме. Честно казано, ето, веднага имахме резултат. Даже виждам как, не знам дали се видя, видяхте ли как една по-голяма пастърва гони тази по-малката? Леле! Доста интересно. Хванахме пастърва, която е почти с размера на примамката. Нека да я освободим. Готово. Въпреки това, смяната на цвета с този си каза думата и имахме резултат веднага. Нека да видим дали ще можем да повторим това. Ще се опитам да правя по-агресивна проводка, тъй като тук-що видях как, докато вадех малката рибка, една по-голяма я гонеше. Рибата, която беше закачена за Загера, я гонеше една по-голяма. А пък, ето, да. Леле, добре. Може би искат по-агресивна проводка. Така че ще заложим на това, да. Разгадахме мистерията на Загера. Рибите искат по-агресивна проводка. Две проводки, две риби. Така като гледам, този воблер може би има нужда от малка настройка. Ако не знаете как да го настроите, може да погледнете видеото, което направих преди време, в което показвам точно как се настрои един такъв Загер. Ето. Стой. Мале, какъв рън. Мале, какво чудо. Мале, какъв удар. Мале, какво нещо. Леле. Това е една от големите риби. Доста борбена. Мале. Опрете се. Спрете се, браво.
Мале, дано да се е видял на GoPro, защото това е доста красив удар. Скоро не ми се беше случил толкова красив удар. Тази ще я кепна, защото ме е страх да я релизвам. И ще откача, докато е в кепа. Ето я. Красавица. Така протече днешният риболов. Получи се супер. Не забравяйте да се абонирате за каналът ни, като така ще ни мотивирате да ви предоставяме все повече ред траут съдържание, а примамките, които използвахме днес, можете да намерите на нашия вебсайт troutcorner.com.